Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви покажа как сложих тъчскрийн дисплей на Raspberry Pi с Octoprint. Първо ще принтирам кутията, в която ще сложим Raspberry Pi и дисплея. Кутията, която съм избрал, е подходяща за Raspberry Pi 3 и LCD тъчскрийн дисплей 3,5 инча. В кутията има оставени отвори за всички портове на Raspberry Pi 3. След това ще подготвим всички необходими части и ще ги сглобим. Когато завършим с сглобяването, ще инсталираме всички необходими драйвери и ще конфигурираме Octoprint да работи с този дисплей. Надявам се видеото да ви бъде интересно, ако е така не забравяйте да го харесате, както и да се абонирате за канала. Очакват ви още много интересни проекти. Приятно гледане!